princíp nekáčom vstupovať. Ako nevieš, tak v slučaje ich zopšte nemáš ten cel. Благодаря ви много. Защото стават всякакви неща. Виж там долу. Баба е заклана с секира за 40 лева. Сигурно да е тежко. На мен. На теб и на майка ти. На майка ми. Аз самия имах брат, който загина като войник. Това е поне си утешил като герой. Толкова наши момче да се отидах от този свят, и ти каза нищо. Какво съм говорил, а? Казах му за брат ти. Какъв брат? Какъв брат? То дед го убиха в Ирак. Какъв Ирак, бе, момиче? Ти можеш ли веднъж да кажеш истина, да? Ти можеш ли един път да не излъжеш? Какво имам общо аз с Ирак, а? Аз тази не я познавам, да. Не ме познаваш. Кога се запознахме? Абсолютно не искам да имам нищо общо с твоите лъжи. Извинявайте, че така се получава. Не знам.